Здравейте! Днес искам да ви покажа една баня, която правим с SPC облицовки при стените и при пода, като заедно с нас е едно от момчетата, които са монтажници за Велико Търново, област Велико Търново. Така че той ще сподели малко повече информация за колко, дали лесно се монтират, какво трябва да направим като стъпки. Първо, в момента те са ги монтирали върху стари плочки, така че банята се реновира, така че той може да каже малко повече за процеса и за самия материал и какви са неговите впечатления. Здравейте от мене. Както виждате, тук имаме основа стари плочки, които сме грундирали с бетон контакт и налепили плоскостите с монтажно лепило на момент. За мен лично бих казал, че процесът е същия като при плочките, просто по-прецизно се взимат мерки 2 до 3 пъти. За пода е много по-добре, когато има хубав наклон. Да, може да се види, че всъщност само една фуга се получава, няма многократно фуги, както при плочките, навсякъде. Няма нужда да се цепи към сифона, да се правят отделни разрези. Да, ами тук има и обръщане при прозореца, което пак може да се прави. Отново, предполагам, ви е било... В случая клиента пожела да го направим така, да няма лайсни. Може и на герунг. Самата облицовка, както съм ви казал в предни клипове, тя е противоплъзгаща. Има си защитен слой 0,30 мм, при повечето облицовки са 0,10, което тук в случая тези облицовки са защитени във времето и даваме естествено гаранция за това. Така че да, режат се лесно. Ти каза, че с макетен нож. С макетен нож. Да, буквално за секунди се реже. При гипс картона. Да, което е доста лесно за работа. По-малко прах. Да. Не бъркаш лепило. И така, да. Добре, ами това е. Който има въпроси, може да ги задава и в коментарите.